Дни преди края на годината руският президент Владимир Путин даде традиционната си годишна пресконференция. Държавният глава отговори на ключови въпроси, свързани с икономиката на Русия, нарасналото напрежение с Украина, опасността от ядрена война и решението на Съединените щати да оттеглят войските си от Сирия. Той заяви, че до голяма степен е съгласен с американския президент Доналд Тръмп, който каза, че Ислямска държава е победена на сирийска територия. Путин обаче остана скептичен относно пълното оттегляне на Съединените щати от Сирия. Съединените щати присъстват. Относно информацията от Белия дом за оттеглянето на американските войски от Сирия, не съм сигурен какво означава. Вече 17 години има военно присъствие на Съединените американски щати в Афганистан. Всяка година казват, че ще оттеглят войските си и не го правят. Путин коментира и създалото се напрежение в Украина, потвърждавайки позицията си, че Киев е отправил провокация срещу Москва. Провокация на разчитана на По отношение на Украина е очевидна насочената срещу нас провокация. Защо има на украинските ни партньори подобно развитие? Разбираемо, там следват избори, трябва да се вдигне рейтинга на един от кандидатите, имам предвид сегашния. Но това е лошо. Края на краищата е срещу интереса на собствения им народ. Имам ввиду действующия президент, действующия власт. Но е плохо. Руският президент поясни, че в глобален план притеснението на страните от използване на ядрено оръжие намалява, което е много опасно. Не се знае и какво ще последва, ако Съединените щати се оттеглят от договор за ликвидиране на ракети със среден обсег.